Скъпи зрители, тази вечер ще излезем извън пределите на студиото, защото ни чаква голяма софра. Забавление. Къде? Село Пожарево. Хайде, идите! Скъпи приятели, пътуваме към село Пожарево, за да празнуваме Коледа. Стига с това студио. Само с песни и танци. Сега да отидем, да се седнем на масата като бели хора. Седеме на софра с прасе. Прасе. Опа. Имаме проблем. Нямаме прасе. Добре, значи трябва да намеря по най-бързия начин някой от село Пожарево, който да послужи с едно прашчо, защото Коледа без прасе, знаете, не може да се празнува. Баница ще измислиме как да стане. Ето, пристигаме, сега трябва да сложим тук. Да кажа ложка на вина на Вени. Ето е там. Искам това с прасето. Добре. Пожарево! Колко хубаво тука. Вени, здравей! Изглеждаш като жена, която ме чака с часове на студа. Аре, да умря. Ледената кралица. Айде, идвай. Идвам. Идвам да ти кажа. Много е красиво тук. Колко добре са се подготвили за Коледа. Виж как ще стои над... като някакъв... Ти си като паметник на съветската армия. Така стъчиш над мене. А ти си като гном. Гном. Да. Слушай. Това го махнете. Нищо няма махаме. Ние сме с европейски ценности. Слушай, сега има проблем. Коледа не можем да посрещнем без да сложим на масата... Какво? Прасе. Нямаме... Аз съм ти прасето. Защото съм стокчета. Как ти си прасето? Какво искаш да ми трябва да намерим прасе. Нали познаваш тук някой от село Пожарево, ако може да ни услужи, за да посрещнем празника подобаващо. Иначе трябва да се върнем в студиото и пак добър вечер, скъпи приятели. Трио Елеганс, песнички. Да, имаш ли бюджет? Ако имаш, отиваме. Как бюджет да имам? Как да имам бюджет, бе? За какво? За прасето? Да. Отиваме, ама... Добре, чакай, измислих нещо. Връстани да ти, това значи няма това. Ти нали си певица? Пей! Хора, спрете! Няма така да е! Чакай! Посрещаме нашия човек. Кмета на село Пожарево. Добре дошли. Добре дошли. Само в теб ни е надеждата да сложим на софрата прасе. Имаш ли прасе? Да, имам прасе. О, мама мия! Къде стоиш там? Ела да помогнеш. Аз съм сам ли ще го носи това прасе? Мисля, ти си някакво чудовище. Как чудовище? Добре. Хайде да отидем да го видим. Айде, готови сме. Готови сте? Тръгваме ли? Тръгваме, бе? Айде на къде?
Направо на това. Направо. Всичко стига. Далече ли? Далече ли? Далече с колите. Добре, с колите. Окей. Добре заварили. Леле. Абе, това е като Бъкингамския дворец. Гледай каква хубава къща. Чакай. Като съм шла на концерт. На концерт на... Абе, на прасето ли ще пееш? Искаш да кажеш, че прасето не е в зала. Не знам, явно е някакъв... зала? Няма зала, някакъв специален ритуал. Ще пее на прасето коледни песни. Не. Добър ден! Добър ден! Много се радвам да съм тук при вас. Айде, давайте, на къде е прасето? Прашчо. Служителите О, да чакай. Сега. Обаче аз съм се подготвил. Тапаш на прасето. Ти никога не си се подготвил, айде. Чакай. О, как вира на крак като пепеляшка. Чакай сега, айде, дай. Доживя. Ама ти няма голема агресия покрай Коледа. Ушким, по Коледа сме всички добри. Добри сме, айде, давай. Мир, любов. Чакай, давай то. Да не става така. Ние няма да го пускаме, нали? Мисля, само ще го видим. Като в зоопарк горе-долу. Или? Като в зоопарк. Нали? Стига ста. Давай, гледай как ме натисна по главата. Табуретка. Коледа. Майко, ти мечтаеш да ти имаш подчинени. Да. Явно съм била някакъв император. Моля те, не да. Император. Била си диктатор, ако ме питаш мене. Жалко, че няма работа сега през зимата за тебе, иначе тук доста килограми не свършиш. Готов съм. Айде, кмете, водини. Вода ви. Води, ето, кучета, котки. Браво, хубав български двор. Хубав български двор. Да. Шаро! Шаро е още малко котре. Шаро... Как беше? Нали ги пеете вие тия песнички? Къде отиваме? Шаро, бал. Къде отиваме? Айде! Ти... Каква си, уважаема градска? Носи. Бъди селско момиче, ела! Ама, после искаш да ти плейтнат чинията с... Не искам. Пържола свински врат без кос. Я ми оправи калцуна. Чакай, какво му на калцуна? Гледай колко си зле. Значи, да ядеме суджуци можем, ама да си... Сега тук, ако падне по дупа, ще бъде голям аз не трябва да стигна. Абсурд. Ти чакай да ти дам... Чакай. Дай, айде. Не искам никаква помощ. Давай, тръгвай. Как не искаш, бе, ще се хлъзнеш тук? Ама ние додолу ли отиваме, бе? А ти къде мислиш, че прасето? Къде? Ти как си чакай? Тя си представя, че прасето е чака на масата с лимонче по стата. Трябва да отидем да го вземем. Да го приготвиме. Така ще се добре. Коле, гледа! Хора, аз... Не, той е много аз ще умра. Какво му е на прасето? Аз няма да стигна додолу, защото ме гледа. Добре, слушай. Стой тук, пази кокошките, после трябва яйца да вземем. За руска салата. Трябва майонез да се направи. Тук внимай да не избяга на кокошка. Тук сега, стой на портата, стоиш. Не! Къде си, Гошко? Отвратително. Гошко, майка, чакай, аз съм се приготвил. Аз на асоциации, които ще те осъдат за такова поведение. Какво поведение, бе? Гоше, чеем къде си оставих това? Камат. Айде, Гоше! Айде сега малко кръв ще пусне. Какво? Не си ли клала прасе до сега? За изследвания ли? Изследвания ли? Няма изследвания, бе! Гоше, ела, мама! Абе, стига, бе! Престанете, това е насилие, бе! Дай лапа! Седни! Долу! Дръж, Вени! Гоше! Няма, мама, край, дойде и твоя час. Не, това не е хубаво на Коледа. Чакай да го преди смъртта. Това не е хуманно, не. Кое не е хуманно? Това. Как да стане? Как да ти сложа на Коледа на маста пържола? Хем да не го таковам, хем... Как да стане? Да ти нарисувам пържола ли?
Това е стар български обичай, нали, Гоше? Женско, бе. Женска ли? Еми... Я го погали да видим колко Гергано. смел. Погали го, Я влез вътре. Гоше, и как дигна кръчето. Я. Спомняш си, имаше едно филмче Ела и спей. Не. Еми, и там едно прасенце да. пеше. Ела да попееш на прасето преди да даде Богодух. Не. Айде, пала ви. Моля те, една нежна песен. Ела при На прощаване. При кокошките ела. С Богом ти живя една година. Колко изкара прасенцето? Година, две? Една година, толкова. Толкова, 365 дни. Поне му сложи коледна шапка. Ама после пък ще живее с нас духом, под формата на суджук. Отвратителен. Айде, тръгвай. Къде да тръгвам? Тук ни кокошките Тоест, гледат. веган Коледа, така ли? Веган ще. Да. На Коледа без прашчо. Да, нека да си живее, нека да си е прасе просто. Еми, нека. Аз ще ям марули на Коледа. Но кокошка трябва да се заколи. Не! Моля те, поне кокошка ми дай! Айде по-бързо, че Петела ме гледа. Какой те? Ще те гледа! Ела, моля те, само една кокошка да. Една, много само е така ще хъп. Айде, взимай яйца на протеинки богати. Взимай. Абе, яйца, някаква мръвка няма ли да има? Зря без месо на Коледа! Ама те сега какво ядат тези неща? Какво могат да ядат кокошките? Според тебе? Трохи. Зърно. Това са гълъби, бе. Ти ядат просо, царевица. Да, айде тръгвай да тръгваме. Да, Коледа ще го караме на руска такова на... Еми, на руска салата си. Не, ще кажа на рукола. Искам да кажа руска салата. За да има руска салата, трябва някоя кокошка да даде яйце. И трябва да месиш. Яйце, дзели поне? Не, как да... Той Петела да виждаш. Добре, айде. Как да вляза? Да ми скъса чорпогащика. Ще го караме на хляб. Имаме ли брашно поне? Имаме. Ще месиш ли? Ще меса. Айде. Айде, имаме споразумение. Да. Отиваме да правиме щолен. Или пит, какво беше? Чакай, че аз забравих. Какво? Колачета. Колачета? Какво е колачета? Я ми кажи. Традиционният хляб за Коледа. Сега ще разберем повече. С който с колачетата се даруват и коледарите. Да, ще имаме и коледари. Коледари без прасе. Ма те не им се дарява прасе. Ти никога ли сте минавали коледари през... Ами човек трябва да може да меси... Ще му плаше, бе. Искам първо аз да взема репликата. Думата първо да е моя. Взимай, да. Трябва да може да меси хляб. Първо кажи добър ден. Добре заварили. Много съм щастлив, че ни поканихте на гости. Тук. Да. И сега на наш... Бяхте пожарево. То сте пожаржени. Огин. Сега, първо да се представим. Аз съм Ирина. Ирина. Аз съм Светла. Боряна. Баба Стефка, да. Сашин, да. Баба Вишня на 85. Браво! Бомбон! Здравей, Денчо. Аз се казвам Анка и скоро ще навърша, ако съм жива, 70 години. Защо па да не си жива? Жива ли си? Росица. Добре, Роси. Захаринка. Захаринка. Аз съм Маргарита. Добре. Сега ще започнем с Какво ще месим? веганско меню, защото Вени Не е веганско. ми каза да не колиме прасето, а аз много исках да заколя. Пости само, що пък на Коледа едно прасенце да То не всъщност на Коледа не се пости, а на бъдни вечер е пост. Добре, айде сега. Добре, сега подготвяме бъдни вечери. Какво подготвяме? Какво Да. ще... Разкажи ми, Бал Стеф, сега как се прави питка, защото аз хабер си Сега нямам. ще замесваме, ама снахата тук ще ми помага. Снаха, помагай. Ще ми е Айде, снаха. Борянче. Добре, какво правим сега? Да разбъркам. Мая. Мая за Да. хлеб. Чисти.
Тази питка задължителна ли е? Задължително прави се колач. Колач? За бъдни вечер. Давайте. Колачета, преветняци, кукли, връбчета, вечерта за сламата. И на утре ден за Айде, превеждай! Аз не съм много наясна, но вечерята на бъдни вечер хората сядат на слама, нали така? На слама. Да, ето те ще ти разкажат. В смисъл постните Слага се една ястия. черга, върху нея се слага сламата. Айде, бъркайте разказват, добре. Айде, чакай, ще ти взема микрофона. Така? Така и върху нея се слага един месал. Така едно продължаване. Момент. Какво е месал? Еми, Такано, платно. Такано. Аха. Така. И на него се нарежда. ядене на него. Като покривка. Да. И на него се нареждат всичките ястия. Да. За бъдни вечер. Постно. Аха. Да. А има ли значение цвета на този? Не, няма значение. Правим една голяма питка, правим и една малка питка, като на малката питка се слага. Искаш ли да ти асистирам? Ами мисля, че трябва да си навиш ръст. Смята, че асистира. Да. Така. Слага се дренче, слага се паричка, слагаме ботка, Да. слагаме Само е тук слама. колегата да помоля. И така, като разчупиме вечерта голямата питка, А сламата за това аз не можа за... най-възрастния за животните. Ма защо те нема слама? На нея сядаме долу на земята, на пода. Когато прекадиме, Тя не е влажна сега сламата. Вземе се тогава целуваме питката голямата, всеки по третия целува, най-възрастния. Ти си софиянец, градски човек и не ги знаеш тези неща. След това Не ги се знам. разчупва питката. При нас беше така. Дядо ми сипваше малко вино Да. и малко царевица варена или жито. Да. Така. И като сядаме вече там, започва малката питка. В нея първо взима отчупва и казва за къщата. Ама там има в малката... Чакай. Аз казах. Да, казвай. Не, може да добави нещо. Да, не, ето сега тя ще каже. малката питка има поставени паричка, дрена, Копче, бобче, Копче. копче за шивач. За шивач. За шиви. Кой е наред? Мале, колко пломби са Бобка е падали. за градината, сламата за животните. А в днешно време модерните професии IT, то какво трябва да сложиш? слага се Чип. Чип сложиш. Слага се роза, да кое му се падне да е жив и здрав. Слага се паричка. Че тази роза няма ли като си изпече питката да... Чурбаджия де. Аха. Слама, от сламата едно парченце, овчар ще бъде. Шивач, бело копче се слага. А, това като пръщопълника малко. Да. Да. Кой че фане лапето? И дедото Какво ти дадат? Да. почва да ги чупи. На кой, на кой, какво се падне, така ще стане. Искаш ли помощ? Ами мисля, че трябва. Като се разчупи питката, първия зала към нашия, Да. това няма да го бързат. Слагат в устата Така. и го изваждат, слагат под възглавница. Чак. Лапа и го вади. И го вади, слага под възглавница, това го правят тия, къде са по-големите младежи. Да. И ако сънува, нали, за жените. След това вечерта се отива при прасето. Аз ще го пробвам това. Ама ти нямаш опция. Защо да нямам опция? Защото е само за жените. Да, имаш три. За Ергени? Ма ти не После отива при прасето. Ще да налагам симатизалъци. Айде. След това при прасето с вилици, лъвици, чукаш. Е, да беше ходил. Изквичи, ще Изпусна. се омъжиш или ожени скоро. Ако не, Що не го знаем, аз това нещо при хубаво. нас беше така. А нещо Голяма работа е променило ли хляба. се, откакто вие сте били малки на бъдни вечери, сте го празнували и сега? Има ли някаква промяна в... Сложене на слама. Има на децата си показваме, ама без слама на пода Да, без доле. слама. Една черга слагаме и на чергата редиме без слама. Старите. Защото едно време беше земя отдоле, сламата Да. слагаш, а сега е по-модерно.
Ама според мен разчупването навсякъде го правят. За къщата да се оставя, това е навсякъде. Питката е навсякъде. Една се слага под възглавничка, една се слага една ръкавица с житове. Това ще не го знам. Това е за коледарите, които ще... Нали? Аз съм виждал някой да прави кръст. Сега не знам дали... Да, сега ще се прави. Или май Великденската беше. Не, И тази ли? Даже е така. Ама когато в тази... Бете, разкажи малко за Пожарево. И вие искам да разкажете малко за това хубаво село. А защо се казва Пожарево? Аз не знам. Защото някога от Пожарево. Преди се е казвало Малурово. Малурово. Нашето село се е казвало Малурово. След като турците са го нападнали по време на турското робство. Присъствие. Да. Шегум се. Не, защото всеки верси. Така, предишното Пожарево се е помещавало, където сега е манастира Свети Илия. Под язовира. Оттам идват турците, почват, нали, палят и почват да гонят, нали, хората. А що и са го в палили? днешно време селото се помещава, както сега го виждате, и от тогава се казва Пожарево. Преди това е било Малурово. В горния край на селото, там са били кошарите на хората и там са се заселили. Така че горния край на селото. Да, горния край, където бяхме при селото, се казва сега. Ела насам, да, ела да разказваш. Елате насам, там се казва кошари. Аз съм слушала от моя дядо, даже 3 пъти е било палено селото. И селото е било долния край, даже на Пожурище. Оттам е минавал път към Белград. И оттам са минавали доста орди. Да донесат, да го завиеме с малко. Разказвай, да, извиняй. И пътувайки, просто са опожарявали къщи, гонили са населението. И за това се изнасят в горния край на селото, кошарите, където им бил добитъка. Ти си родом тука или? Аз съм родом тука и живеех на долния край на село. Аз се омъжих в Кошари. Къде? На горния край. Чакай сега. Ти си живяла на долния край. Да. И се омъжила за човека от горния край. Къде се срещна? Ами той сигурно е откраднал. На центъра. Така ли? На Мегдана, Ние сме учили тука. Той е 2 години по-голям от мен. И... С ученици? Да. И се харесахте? И си останахте тук? Да. Аз хубаво. се запознах. Тук ще пада нещо или какво? Не, отгоре се. Добре. Мъжа ми беше войник. Аз живеех на квартира в София, учи гимназия. И той ще пише с братовчетка. И аз прочетах писмото и в едно нейно писмо доле писах: здравей, младо войниче. Ето, виждаш ли как се контактували хората? Много романтично. И след това той ми изпрати писмо и край. Няма имейли? Да. Няма и станахме тя. Ето, завихме го с песана. Дафтар сама. Чакай да го... Ето това е месан, това е покривката, на която се е слагало. Това Само чудова е. Добре. Да. Разкажи ми ти, от кога си тук в това село? Ами аз съм от 72 година. Кой те доведе, мъжът или? Комшията беше зет. Да, за това той даде с колата. Нова година и пак така както при вас зима люта. Ела насам, ела. Много се срамуваш ти. Аз съм толкова срамежлива, че пътувам земята. Да. И? Идва нова година. Идва нова година, аз от Пернишко, то от тука, вземахаме вечерта. Мене ми се виде, като че ли отивам на другия край на София. Заповядай насам, я ми разкажи сега. Ти, от кога си в това село, каква е твоята история? Може да го държиш аз съм тук този диамант. Да. Тук съм родена. Тук си родена. Да, тук съм израснала. С какво се занимавала? Какво си учила? Ами аз съм завършила селско стопанство, техникум и работех в Пушкаров, докато се не пенсионирах. Там какво работи? Това е за Еми като
като техник бях. Техник, Ами да, нямам висше образование. Началник, виж какво вика? Началник ли това? Той работи началник. Началници. Той имаше много началници имаше. Той сега ги има много, де? Това са повече. Повече, да. Всичките сме били началници. Всичките сте били началници. Не казвам всички. Това е коледната вечера на началниците. Тук работници няма. Той ти си началник. Да, започвай. Аз искам да ви разкажа как се прави баницата за бъдни вечер. Моля да ти се разкажи, заповядай. Тук в нашото село, може би и на други места. Баницата се замесва само с вода и сол. Тестото, т.е. се замесва само с вода и сол. Прави се на малки питки и се разточва на ширина, колкото е тавата голяма. На кори, да. На кори, колкото е тавата голяма. И тези кори ги печеме върху печка. От тези по-големите, където са старите печки. Цигани. Деца на давай въглища, да. И те са много печеме ги от двете страни и така вече са, моите кори са готови. Вече съм си ги направила. Те си правят корите, не ги пазаруват в супермаркетите. Корите предварително, да. Да, аз си ги поръчвам по... Да. Има ги в магазините. Сега всичко по-лесно. А преди бъдни вечер сваряваме тиква. Слагаме в тиквата захар, орехи. Да, орехи, канела, олио и малко вода. Разбъркваме го на гъсто така да бъде, да не е много рязко, като пюре и с него се мажат корите. Като толкова 10 кори обикновено отива за една баница и и после ги оставяме малко да поеме влага кората, защото е суха е. И така печеме в урната и това е за бъдния вечер нашата баница. Много хубаво звучи.